Добро утро от мен, уважаеми зрители. В края на юли сме, знаете, поредна седмица с поредни дни и температури над 40 градуса. Според ново проучване, което излезе, 21% от българите над 18 години покриват някаква минимална физическа активност, необходима за поддържане на добра форма, т.е. поне 10 000 крачки дневно. А при българчетата между 11 и 17 годишна възраст, физически активни са 74,1%. Колко от тях са активни обаче в този така горещ, бих го описала и с други думи, но сме все пак в ефир сезон. Сега ще си говорим с фитнес инструктора Иван Делчев. Добро утро! Здравейте, здравейте. Тия данни, които ги изнасяте, са много притеснителни. Изключително. Имайки предвид, че това са млади хора. Те са, хайде, деца. Не знам дали е подходящо, защото нали, някои от тях са близо до 18, нали, 16-17, но пак... Изобщо в България последните години пристигат такива притеснителни доклади. Една от най-затлъстелите нации сме, една от най-болните нации сме, бих казал. И сякаш тази инерция от коронавируса, от пандемията, да сме обездвижени, да сме затворени, да сме седнали, продължи своите негативни тенденции и мисля, че е време за един сериозен дебат, как да има една масова двигателна активност, учебни заведения, свободно време, университети, училища. Така едно масово движение да направим на нацията, защото, вижте, движението не е само признак за това да бъдеш красив, да бъдеш работоспособен. Движението възпитава. Спорта е един социален инструмент, с който ние може да тушираме редица негативни явления. Факт е, но сега вече сме нали, в разгара на летния сезон. Много хора ще ви кажат да го направим, а да започнем от септември, както е да започнем от понеделник, защото на тази наистина жега, кой му се спортува изобщо, кой му се занимава с такива неща като 10 000 крачки. Аз се опитвам всеки ден да имам 10 000 крачки и някои дни имам близо и 20 000, но просто нали, не всеки може да го издържа, така да се каже. Абсолютно сте права. Само да вкараме едно уточнение, че тези 10 000 крачки, това е санитарния минимум, да, който един човек трябва да прави така, щото неговите функции, органи и системи да функционират нормално. Без значение от времето, без значение от сезона, без значение от професията, ние трябва да имаме ежедневна двигателна активност. Разходки в парка, каране на колело, планина, плуване, ходене пеш, който иска някаква фитнес методика, танци. Изобщо движението е това нещо, което държи човека здрав. Движението е естествена човешка потребност. Все едно да спрем да дишаме. Движението е много важно. Другото, което трябва да съобразим е нашите хранителни навици. Поголомно и така повсеместно се продава неконтролируемо, некачествена храна, която е пълна с вкусители, с подсладители, с натриев глутамат, с трансмазнини, с преработени, рафинирани захари, които нашия организъм не препознава като естествена натурална храна и до това водят редица така заболявания от... Как да кажа, от диабетичния спектър, от затластяването, от различни гръбначни изкривявания, от различни хормонални проблеми. И искам да кажа, че ако един човек има 5 или 10 излишни килограми, проблема не е естетически. Проблема е изцяло медицински и апелирам вашите зрители, вашите приятели към превенция и профилактика на тези заболявания. Как да го решим този проблем? Сега няма как да очакваме, че отутре компаниите ще започнат да произвеждат храните си по по-скъп и по-качествен начин, само защото ние сме го казали днес в ефир, но трябва да има някакви начини, с които редовия потребител да може да противодейства. Ами, проблема е доста сериозен и мерките трябва да бъдат всеобхватни. Първо, държавата трябва да влезе в своята регулаторна роля, да види какво се продава в тези хипермаркети, да види какво се рекламира, да види на тези ъгълчета, тези магазини за алкохол, за цигари, кой какво купува, да видим какво се продава в лавките, в училищата, да видим покрай училищата тези енергийни напитки, балони, дишане, цигари, електронни и други неща, кой ги потребява. Второ, семейството трябва да бъде основен стожер и пример за възпитание. Родителите, учителите, ние треньорите трябва да показваме добрите практики и да даваме правилна насока на действие. Училищата не е лошо в частна класния като допълнителен час да има нещо като здравна култура, да има нещо като образование в това какво има в дадена храна, какво пише на етикета, какво причинява на организма. Аз лично мисля, че ако един родител знае
какви процеси се случват в тялото на неговото дете при консумация на хамбургер с пържени картофи, с газирана напитка с захар, при консумация на някаква тортичка, кифла и там някаква меденка или не знам какво, никога не би отдал тази отрова на детето си. Виждате ли по-голям проблем с така развитието на новото поколение, което израства в социални мрежи, залепено за телефоните си, защото аз винаги съм слушала, по наше време, нали, чичахме на двора, постоянно така си играехме зад блока с другите деца, вие само седите на тези телефони. Това действително така ли е или е малко преувеличено? Аз си мисля, че има една тенденция младите хора да залитат към този модерен лайфстайл на фитнеса, на красивата фигура, на модерните тенденции, на Instagram визията, но повсеместно проблема е тежък. Защо? Защото тези мобилни устройства водят до зависимост. Допамина, който отделят младите хора при сърфиране 4, 5, 6 часа през деня, не им позволява да потърсят двигателната активност, която им доставя здраве и работоспособност. Младият човек, ако не е зависим към спорта, тази полезна зависимост, той ще намери някаква друга потребност, която да задоволи. Затова спорта не е за мускули, за красива визия, за първо място или за някакъв медал. Спорта е превенция и профилактика на младия човек да израсне здрав, красив и работоспособен. Ние от фитнес гилдията, от спортния бранш, не искаме да правим никое дете голям шампион. Но искаме на всяко дете, чрез спорт, да му дадем здраве, двигателни навици и личностни характеристики, които да го реализират като успешен човек. Добре, ако се обърнем и към хранителния режим, защото той, нали, както и вие споменахте, е огромна част от целия процес. Ето сега, например, в този период от годината, какво е окей да ядем? Сега със сигурност има храни, които са много тежки, може би, за тези температури. Как да се храним така, че да е здравословно? Абсолютно в тези горещи дни тялото има приоритети. Термогенезата, хидратацията на организма са водещи при тялото и когато ние консумираме мазни, тежки, пържени храни, ние не можем да ги разградим. Разбира се, препоръчваме плодове, зеленчуци, умерено количество млечни продукти, пресни, леки, бели меса, яйца, някакъв вид фрешове, смутита, ядки и така нататък. Но вижте, не е големия проблем, че хората консумират огромни количества храна. Големия проблем е, че хората консумират хранителни вещества, които са преработени, които не са продукт на природата, които са пълни с овкусители, подсладители, натриев глутамат, стабилизатори, рафинирана захар, различни видове химични елементи, които са пакетирани, които са най-ниско ниво на хранителната промишленост. Да, но сега ще ви кажа, ако искате да си купите чист продукт, в който ги няма всичките тези преработки, сигурно ще е с 5 лева отгоре от нормалния продукт и не всеки... Не е ли много скъпо да живееш здраво? Знаете ли, преди няколко седмици бях в Брюксел и там се оплаших, защото видях задръстване от колела по алеите. Не бях виждал такова нещо. И другото, което ми направи впечатление, е, че хората си приготвяха храната в къщи. Няма нищо срамно, няма нищо странно в това да си приготвиш здравословен сандвич или салата, или да се сложиш плод, или някакъв вид ядки, или някаква друга така здравословна алтернатива да се носиш в себе си на работа, на училище, на университет, на разходка. Това вече е тенденция, това вече е модерно. Знам, че младите хора искат да са актуални, да са по заведенията, да са така в лайфстайла на динамика на процесите, но здравето им, начина им на живот ще ги направи работоспособни и успешни. Нека не се притесняват да носят със себе си храничка, която са си приготвили в къщи. Много ви благодаря за този разговор, който може, разбира се, да го продължим и най-вероятно ще го продължаваме все по-често.